Пчелари алармираха за масово отравяне на пчелни семейства в района на Балчик. Те внесоха жалби днес в областна управа. Подозират арендаторите, които извършват пръскане срещу вредители върху рапицата, но никой не ги е предупредил за това третиране, съобщи младия пчелар Димитър, който има 100 кошера. Неговите пчели са били на опрашване на череши. Вчера колега се обади 9 часа сутринта, че установил, че има някакво отравяне, че пчелите са такова. Отидахме на място и установихме наистина около 600 кошера сме там. Пчелите измират. После пък сигнализираха колеги от съседни села от Храбро и кошери станаха около 1000. Пръскат са забранени евтини препарати, които изтекал. Срок е такива. Всеки си прави каквото си иска. Лично аз за 400 кошера в оброчи съм пращал пробата в София. След 3 дена ми се обадиха и казаха, че няма отравяне. Рапсите, които са в околността, са около 3-4 блока, коя на кого е. Единия казва, че ни пръска, третия казва, че е уведомил някой, четвъртия аз не ползвам такива препарати. Оправдание, като всяка една година всичко се повтаря. Цяла зима сме се мъчили да оцелеят, за да може сега да работим и да изкараме евентуално някакви приходи от тях, а ние още преди да сме почнали, приключихме годината. Трета година подред на троят. Първата година беше с лентите за обеззаразяване против акар и 2 години поредни вече на троята. До сега трябваше да бъда на 200 кошера, аз съм вече на 70-80 кошера чисто. Решението трябва да се обърне внимание на арендаторите, които държат земи да спрат да пръскат, да натроят. Сигнали постъпват и от генерал Тошевските села. Пчеларите са недоволни от лабораторните анализи, които или не могат да установят категорично отравяне, или не могат да послужат за нищо, защото не се знае кой, кога и с какво пръска посевите.